Слава на Бога, брати и сестри! Ех, колко вярващи брати и сестри има тук! Знаете ли какво е това? Мой скъпоценен билет за рая. Планини съм преместил, а искате ли вашата планина да премествам? Знаете ли колко тайни знам, а пък колко тарби имам? Умът ми не може да ги събере. Знаете ли защо знам ще попадна в небето? Защото имам вяра. И дела да нямам, нали си имам вяра? Господи, ето моята вяра. Провери името му в книгата на живота. Господи, неговото име го няма. Защото той вярваше, а нямаше дела. Вземаше с лихва от бедните, вземаше детските на децата, вземаше банкоматните карти от бедните, не показваше никаква милост към бедните. Те го умоляваха, а той не им даваше никаква възможност. Затова неговото име го няма. Истина ти казвам, не те познавам. Вяра без дела е мъртва вяра. Тази вяра не може да ми угоди. Изхвърлете го във външната тъмница, където е плач и скърцане с зъби. Господи, моля те, дай ми втори шанс. Тихичко. Слава на Бога, братя и сестри! Знаете ли какво е това? Това е моят скъпоценен билет. А знаете ли за къде? За небето. Сигурно се очудвате как съм го придобил. Ще ви кажа, няма как. Получих го с много дела. Знаете ли какви дела? Помагал съм на вдовици, помагал съм на сираси, на куци, нахраних гладните и жадните. И за това съм сигурен, че ще бъда спасен. Не 90%, а 100%. Господи, това са моите дела. Провери името му в книгата на живота. Господи, неговото име го няма. Истина, истина ти казвам, не те познавам. Дела без вяра не може да ми угоди. Затова изхвърлете го във външната тъмница. Но Господи, аз имам дела. Моля те, дай ми втори шанс. Господи, моля те. Нека мири тела ми. На най-ме ги е смешно kada приняли. Неделната християнка. Слава на Бога, брати и сестри! Знаете ли какво е това? Мой скъпоценен билет за рая. Сигурно се питате как съм го придобила. Да от време на време се поспивах там, но животът ми не е чак толкова променен. Все пак съм християнка. Господи, това са моите неделни служби. Провери името и книгата на живота. Господи, нейното име го няма. Защото критикуваше хвалителите в църквата, проповедниците, отнемаше вниманието на слушателите на Божието Слово, съдеше братята и сестрите, хулише Божието име. Затова тя не се намери записана в книгата на живота. Истина, истина ти казвам, не те познавам. С уста доближаваше до мен, а от сърце отдалечаваше от мен. Затова изхвърлете я във външната тъмница, където е плач и скърсани с зъби. Господи, спомни се за мен. Разлика между греховете.
Слава на Бога, братя и сестри, бъдете благословени. Името на Исус. Не се мислете, че аз не съм за небето, и аз съм за рая. Може би лъжа, но не крада. Сигурно думвам, а нямам завист. Пуша от време на време, но не потребявам алкохол. Не се покорявам на родителите си, но се моля всеки ден. Но ходя на дискотеки, но посещавам редовно църквата. Няма как, за небето са. Ето ме, Господи, праведна пред Теб. Провери името и книгата на живота. Господи, Неговото име го няма. Истина, истина ти казвам, не те познавам. Ти не знаеш ли, грехът зачва и ражда смърт? Каквото посее човек, и това ще пожене. Изхвърлете я във външна тъмница. Господи, дай ми втори шанс, спомни си за мен, Господи! Идва проповедника на едно от църквите. Пастора. Слава на Бога, брати и сестри! Сигурно вие не ме познавате, но аз съм проповедник. И благодаря на Господа, че не съм като другите с фалшивите билети. Задръж Библията, брат. Сигурно ще ме попитате как съм спечелил този билет. Но може аз да ви кажа, че този билет съм го спечелил с вяра. Ето, Господи, стоя пред Теб. Провери името му в книгата на живота. Господи, Неговото име го няма, защото Той не е достоен. Неговите дела, Неговата вяра не са угодни пред Тебе. Затова Той не е достоен и името му не е записано. Истина ти казвам, не те познавам. Ти до сега издигна твоето име, а не моето име. Получава си другите, а не себе си. Затова ти ще бъдеш хвърлен във външната тъмница, където е плач и скърсане с зъби, където гори с огън и жупел. Господи, аз проповядвах Словото Ти! Господи! Моля Те, Господи! Господи! Сега идва и посветения християнин. Слава на Бога, брати и сестри! Знам, че не съм достоен за Божията огромна милост, но знам Божията воля за мен и дори за вас да бъдете в рая с Исус. Затова мразя всичко грешно и светско. Благодаря на Бога, че съм и по милост спасен. Ето ми, Господи, такъв, какъвто ме познаваш. Провери името му в книгата на живота. Господи, Неговото име се намери в книгата на живота. Ела ми верно слуго, на малко си бил верен, на много ще поставя. Верно радостта ми. Lawa, Katar bir.